Здравейте, приятели! Реших малко да разнообразим и да продължавам с поредицата, но този път ще има и готини неща на Майнкрафт. Ще започнем оцеляване. Сървър оцеляване. Ще се казва YouTube оцеляване. На странното име. YouTube оцеляване. Хайде. Survival. Създаване. Хайде. Съм някой крипър да не ми влезе в гръб. Аз освен никога не съм превъртал Майнкрафт на телефон. Ако я превъртим на телефон, направо не знам. Мисля да го превърна в няколко епизода. Не ми се надърва, мисля, че ще ми стигна. Това е правилно всичкото на дъски. Crafting table. Малко пръчки. Една браза. Една кирка. Тише. Правим малко камъняк да изкопаем. Където? Където съм изтълничала. Тук не го пише на телефона, не го пише. Хайде. Така. Събираме си камъняк. Тук ще окупаем цялата дупка. Нямам 15 хъбълство. Аз ще събера някъде към стак. Аз не знам за какво имам навик, когато събирам почти всеки път, когато събирам къбълстон, копая къбълстон, докато не ми свърши кирката. Не знам защо. Днешния епизод е, ако може да намерим село. Аз сега толкова съм събирал, че ми писна копа. Айде. Косите, бе. Къбълстон. Добре ли съм събрал малко прада да излезем от тук?
Копирам. Малко снег, снежи спадна, ма какво се прави? Иху, на повърхността сме. Взема се брадата, ако някой на нападне, да сме защитени. О, тук не се бият. О, ти какво? Ти какво е? Заешка лапа. Какви са тези лапи, бе, брат? В пещерите не мисля да влизам. Що там? Още по-страшно ще да бъде хардкор. Пишете в коментарите, искате ли проекта на хардкор, където съм пълен нуб. Игра, дай ми село. Терес. О, още не съм се прибил. Тук накъде... Синчо. Пипа свинята. Да. Ти какво си, бе? Куик. Малко изписес. Де ти, бе? Говедо. Чай, ти свиня. Колко чиж, бе? Овце не трябва. Не се удар. Не транаци. Не ще се намира. Чай се прибил. Поне малко храна да има за превъзността. Бе, фик. В нямото оцеля, бе. Пършо, да ми Сега. Тръгвам на експедиция Ко приказвам? Тръгвам на експедиция за село. Игра, дай ми село. Буквално ти минава мразния баян. Нито ми се ходи. Единственото нещо, което не искам да видя е Пилджер Аупор. Защото аз съм откривал няколко пъти, 2-3 пъти съм откривал снега. И което много мрази. Аз не съм отил в хода и ти съм убили. То не е за... Не обиждам играта, просто аз съм слаб. Кактус. What? Ти голи, бе? Ти... Един каза, че е го. Тафор. Верно ли има и го? Хората намерих и го за първи път в Майнкрафт. Този клип. И вие сте цъкнали лайк бутона. Аз тук не съм. Просто си взема лекото. What the fuck? Открих и го за първи път. Просто като се... разхожда. А то в иглото кой живее?
Аз ще обера крафтинг тейбъл. То тук пустиня ма валял сняг. What? Килимчето ще вземем. Всичко вземем. Без рестон турки, защото ми е безполезно. Иначе килимчето, като се направим къщичка. Сиво. Не е моят цвят. Ако беше зелено или синьо, да. Или оранжево, да. Какво става, бе? Аз да съм сложил тук някакъв мод, бе. Сега не искам спамер. Не. Так. Тигри. Yes. Ябълки, златни ябълки. Въглища. Чувам зомби виличър. Аз много се стряскам. Понякога Майнкрафт е развлечителна игра, но като игра на сървайвъл, като има зомбита, много се стряска. На 10 години съм се плашил от Майнкрафт. Вот, така сте. Вот. Пошък. Разплескваща. Кусет. Ще взема за секс. Турч. Един да ви сиди. Вот. Това не е странното нещо. Хора, пишете в коментарите това нещо рядко ли е. Рядко ли да се намери гум, където вътре да има трапдор. Чул зомби. Тук да останем за първия епизод. Надявам се този клип да ви е харесал. От мен.